Здравейте хора, днес ще правим тази скания. Така, ако не сте се абонирани, веднага цъкнете subscribe. Така, конски сили 730. Хора, вижте го вътре, той е уникален. Много е празен, аз трябва да го започна да го правя. Вижте колко неща трябва да правя. Вижте колко неща трябва да направя, за да е една читава хубава скания. Взимай си ето това. Нали го вече го видя. Взимай си ето това. Най-вече му слагаме лед. Не знам как се казваха тия. Еми лед жълтите светлинки му слагаме. Аксесуари. Хора, така правиме. Каква решетка, бе. Искаме една, ето така, наска. Не, много е грозно. О, не. Трябва да сложа малко я. Ето стана и тази. Айде да и на нея да слагаме. Ето така. Тук мога да сложи едни такива на Мишел. Тук е така тромба. Тук не може ли да слагаме светлинки вече? Ужас. Много са гадни тези. Не ми дава да слагам светлинки. Ще си сложа ето тези човечета. Те са ми любимите. Понеже няма какво да сложа друго, освен тези грозни лампи. Хора, ето така ми ще ми е предницата. Това не е нормално просто. Фарове има светлинки, колкото си искате тук. Ето така, едно сканика, не така. Хора, не знам какво да правя. Така ли се пише се? Защо не иска? Сега, има ли? То не иска да стане. Как да си направя табелка? Няма значение. Започвам и отгоре слагам. То се значи отгоре ще сложа. Слагам ето такива светлинки, нали, за тежък товар. Тук нали си знаете кои. Ето тук. Ето тези. Както видяхте, ето тези. Тук не може. Ето ги, ето тези. Ето така. Не, тия тръмби няма да ми даде да ги сложа. Няма да ми даде да ги сложа и ще ме прецакат. Защо има толкова много светлинки, братле? Само ето тази на V8. Тук Скания, аз съм голяма битите. Скания е най-добрата марка. Камион. Мерцедес е добра, ама бата Скания много добра. Ето бе, хора става. Обаче не се знам от кои слагам, аз ти спомням. Не. Това тук ли беше? Къде беше? Да, ето тук. Патре, що така, бе? Хора, сега идвам, стойте. Хора, сега само си сложа стол, е готово. Така, нали, да не пресакам нещо. Сега си слагаме ето тук. Готови сме. То отвънка няма какво да реда още. С някои от задниците малко си пипам тия. Тук тия V8. Хора, вижте.
И тук слагаме на V8. Ето тези едно. България, България. Къде е България? Къде е България? България. България, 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 България. Това трябва да се сваля. Хора, с едната редица от джанти я оправих. Ето сега изпред да сложа черни джанти. Ето така. Чакайте да си дойда на това ли беше? Да. Ето слагам ето тези отзад. Аз вече сложих задницата. Това значи ето и тук има. Ето така. Ето е още една за 90 евро са много добре. Ето тези. Аз само тех си слагам. Те са най-добрите светлинки за камион. Ето. Може да влезем вътре вече. Това ето е, хора. Ето вижте колко е красив. Сточите малко ми зацепи на камерата. Влизаме вътре. Слагаме навигация, ако нещо стане. Защо навигацията ми е малко? Аз искам да ми е по-голяма. Защо така ми е малко навигацията? Трябва да сложа едно човече. Тук сложено всичко. А тук не може да се сложи нищо. Ето очила да си сложа. Да, тук е сложено. Абе, масичка забравя. О, ето тази люби. Къде е тази вече хора? Тя свети. Това. Една елха светише. И лампичките светеха. Искам я. Чакайте, тук е една чаша на Скания. Ето, това вече. Това вече. Една колено. Това добро. Видяхте? Опа, извинявам се, че не виждахте. Една мишкалата. Къде ми е това? Вижте колко яки фигурки има. Къде? Ето. Намериха. Ето е елхата. Всичко е колено. Хора, коледа мина, но при мен искам да си е колено. Вижте, това са високи. Не, аз навънка не искам да пипам нищо вече. Абе, хора, с тази не искам да ми е коледно. То на мен ми е много коледно. Ето това чорапче. Това уникално. Така. Забрави да си сложи тук на България. Къде е България? Ето тук некъде. Готово, сложих си и там на България. Не. Какво да сложим на седалката? Аз слагам винаги хартия, каре. Да сложим нещо друго. Стига тази хартия. Само хартия слагам и то няма логика. И ръкавички, съм много добър шофьор. Възглавница. Синьо колено дело. А си върви с възглавницата. Една Скания. Чакайте. Има много. Сложих моделото. Ето това тук. Аз си го избрах. Опа, извинявам се, че това свети през нощта. Много добро. Вижте хора, като погледна колко е коледно, това не е нормално. Чакайте най-добрия вон. Или па това беше майто. Това аз ли го видях? Моля се. Не. Хамбал, не. Значи сега ми става само цвета на ето това чудо. Хора, много е красиво. Не знам кой сега да изберат от това. Не, ето тук само България искам. На цялото България да ето. Вижте само едно знаменчето, няма логика в това. Ето така да виждате цвета. Така ще ви я сложа. Да, то напира, то това няма логика.
Оу. Това е много добър цвят. Стойте да правя камерата. Ето така. Че съм на стойка. Хора, това е много добро. Нека стои. Това не е. Става. Това става. Не, тия ги знам тук. Тия се знаят. Ами, тези тук са малко грозни или някакви. Хора. Хора, това е страхотен цвят. Аз не знам кой е избора. Всичките са хубави. То май е некотия. Некотия е. Какви индиански велате. Ние го гледаме. Хора, вижте. Това ми е цвета на сканята, не мога. Защото ако намеря на България да видя. Това е 50 000 хора. Това е 50 000 евро. То цвят. Много си е скъп. Много си е скъп. Това е 100 000. Това е 100 000 лева. Това е много. Това за мен е... имаме 100 точно за камиона. Добре, има шанс сега да го... Да, хора, ще го караме. Идваме в моите камиони. Скания! Скания. 730 коня. Тя е повече от DAF и Mana. Те са малко са те. Шофира, айде да ги шофирам. Айде да шофираме, хора. Сканията S. Тя е нова, чисто нова сканика. Искам да видя как. Искам да я запаля. 1, 2, стойте камерата. Да се прави. Готови ли сте? 1, 2, 3. Айде, сканята е. Абе, хора, тя чисто нова ли? Да, тя е чисто нова. Тя не е втора употреба. Поне не е втора употреба. Хора. Вижте. Хора, малко да ви наклона. Ето, вижте това. Искам да влезна вътре и да си пусна фаровете. Айде сега да спинем. Хора, вижте цвета. Това кърти. Вижте го този цвят. Извинявам се. Този цвят кърти... не знам просто. Стойте да не си удара камиона. Така, искам да спа. Извинявам се, че не виждате часа. Часа е... Точно 8 часа. Не мога да повярвам, че съм се събудил в точно 8 часа. Спал съм 10 часа. Второто палене на сканията. Обаче така, че габарите май не са ми пуснати. Ето фаровете са ми пуснати вече. Вижте бе, хора, вижте колко е добра тази скания. Вижте колко тя е уникална. Тази скания е уникална просто. Тя... Вижте, хора, вижте. Има догоре бензин. Както ви казах, елхата започнала да свети. И дядо Коля да свети. Вижте как свети дядо Коля. Чакайте да не си ударя това. Вижте дядо Коледа как свети, бе, хора. Вижте колко е як. Дале, поне си го взех. БМВ като на Емрах. Значи тази скания е на 0 км. Извинявам се, че не видяхте на колко километра е. Пускаме мигач и да завиваме. Стойте, че може да бусаме колата. BMW X5. Добре. Чакайте, че тук има още един завой. Стойте да намаля спирачка. Че нямам... Давай, може да вземя. Хора, напишете в коментарите коя е любимата марка, кой модел. Аз ще я потърся, ако не знам кой модел, аз ще потърся в карси или мобиле. Хора, трябва да спирам чат. Тук поне този камион е висок и може да се види светофара на колите. Трябва да излезеш, така трябва да излезеш, за да се види светофара. Хора, графиката на камерата е ужасна, защо така? Това е уникална графика, но просто вие не мога да видите нищо добро. Това е уникално. Този монитор ви го препоръчвам от Технополис в Благоевград. Не съм сигурен, защото аз май това май вече не е в наличие, защото аз май го таковах. Аз го изкупих там.
защото май беше последен, или компютър беше последен. Може да бегаме, мой. Давайте. Хора, аз бягам направо, не ме интересува. Аз си бегам направо. Вижте колко сме бързи. Караме с 116. 116, ето там страни, където пише. С червенето, извинявам се, че не... Ако не виждате, просто ми кажете в коментарите. Много ясно. Шохик скачи нов клип. Абонирайте се за Shadowpack. Той учи при мен. Ето. Може да завиме и скачваме се на магистралата. И започваме да караме бързо. Стойте да фокусира. Ето фокусира. Вижте камерата. Вижте, започва да караме бързо. Мога да карам бързо. Но съм. Хора, вижте колко яка скания си направихме. Вижте ухата. Нали ви обещах да видите ухата? Стойте, че камерата май е накриво. Ето така. Чата. Аз ви завивам. Не трябваше тук да завия. Не трябваше тук да завия, бе. Така. Хора, издюках си, но се извинявам се. Че малко спрях по-напред. Сега трябва да завиме на там. На Видин и Монтана. Не, аз съм напред. Но къде беше този завой? Аз не знам, аз си спомня, май напред беше. Като отида прелетиш и обявявам клипа за спрен. Аз след малко ще спра клипа. Така да е, сега е на 16 минути 55 секунди. Карам с 120. Сега май трябваше да завия, не знам. Сега трябва да завия. Защото трябва да ходим с летището. Хора, трябва да ходим на летището да видите. Какво е реално направено на летището в София? Вижте дето Коледа как си блести хубаво. Тук съм минавал много пъти. Хора, карам много бързо. Аз там не мога да завия, така че поне не съм се пречукал с всичко. Обаче мога да завия. Завивам! Добре, значи така. Леко да не се блъснаме. Хора, само ще да се блъсна. Това е много добра перспектива за мен. Давай, мога да... се трябваше ли да завия? Не. Хора, съм много тъп. Трябваше да завия, не завих. Беле, колко съм зле. Дете те пусти. Не, имам антинега. Що сканята ми изгасна, бе. Аре, бе, какво стана, бе? Вона ми е бил грешно завит. Ето го летището, той е натам. Летището. Хора, скарам за те ръце с W и с W давам газ с S, с спирам и с включвам и с стрелките на клавиатурата. Чуйте ги, не знам дали се чува. Аз съм мога потегля. Она ми иска потегли. Хора, ето го летището. Спираме, включваме аварийните и искам да ви покажа. Ето го летището. Ето там. Хора, до тук ще приключим днешният епизод. Ако ви е харесал, не забравяйте да се абонирате, като включите камбаката, за да ме вшите всеки ден. И до други срещи.